хубавите спирачки и пак ги прегрева. Двата, кой знае какви спускания по-стръмни от... Да. На камера въобще не се вижда. Да, знам. Но това време с моторите. Гледаме бъдре такъв бате, снимаме си на клипа, все едно сме на радиото. И къде по попа толкова сте качили. Как? То на живо не може да се ходи. Само дано помярите са си вътре. Да. Поне ще го имаме на дрони. Как ни гонат? Дрон ще кой по нас ли бе? Да, това е готино. Този шайбата кой? Имаш си специална стойка ли? Направи си я, бе. Ицката е много изобретателна между другото за тия неща. Доста инженер. Да, представяш ли си ако беше учил за това? Сега ще е даскал. Това вече не мога да тръгне бе. Треперат ми ръцете бе. Какво става бе? Извади го малко. Гати готино. Ако искаш да разтидеш на цяло това. Да. Направо. Ицката даже и се е окалял, въпреки че е с голем калник. Тръгна вече. Водостройката ще трябва да играе. Той ние сме се добре понафърляли. Аз поне го качвам горе в апартамента колелото и трябва да го изпръскам. Не, аз ще го измия със сигурност пред нас, да се прибера с това. С маркуча. Аз маркуч си купих с пистолет от Lidl. И си изкарвам на водата и... Той човек обаче сега да не му даваме много жеги. В смисъл? Да сме бързи. Да бе, ти го сложи тебе да те следи. Ще го сложим и да не ще го сложим. Това ще държи ли бе? Защото то тук ще си има пак спускане, няма да е толкова брутално, но... Намери ли го? А тук отпред има ли някаква опора отпред? Сега ще виж. Не карай го леко на майка му. Идва кола, май. Сега ли се намери да минеш? Ай, какво бях тук да се прави? Ма това, ако идва от там, където ние идваме. Да. Там имаше коловози, дето кола не мога да мине, според мен, много дълбоко. Нещо високо, много високо проходимо. Ласка ли виетнамка? Видите се нещо червено свети отпред. Фенерче. Ти-ди-ди-ди-ди-ди. Този клип трябва да го гледам. Той ще ходи нагоре. Меркендел. Кажи, бате, честно. Меркендеса! Леле, меркендеса. Ще откаже. Давай! Кажи, бате, честно. Вече му е думкал долу генерацията. Косачка. Той някъде явно от една улица, къде викаш, че е затапана. Може да бъде изламам. Къде тръгна обаче? Ама е преоткраш бабата. Аз затова искам тук да караме по-близо заедно, сега ще Да, бе, става да. тако. Бай Марио, ти си Не, тук бе драта. Не, ама от тебе беше по едно време, не можех да... Утре... Ама ме отпуснаха, като почнах да върта педалите, а като бех слезнал от колелото, лата не можех да си очувствам краката. Като въртиш е по-лесно, отколкото да бутиш. Ама си е... Загрее. Жената от нас ли се притесни? И си опасни. Бате виждане, че сме с колелета, с каски. Колко па да сме опасни. Тая батерия е финито, или? Финито ли е? Сигурно има още малко заряд, ама по-добре да сложим нова. Да.
Обаче иската най-некъде е за тавал, гледай. Ей, това го приберу ръчам. Ще направим место да излети. Абе, викам, нещо има. Пречи му, не вижда пилето. Може ли го и това? Не, от чантата го сложи да не се щупи. Там има все пак глунапремчета. Окей. Я некой да мине напред. Колко? Ама с кое?